И здравейте хора, аз съм Георги и днеска ще играем Shadow Fight 2. Между другото гласа ми го няма, за което се извинявам, ама боли ме гърлото и да. Днеска ще играем на Shadow Fight 2. И между другото е така, убих един от на Impossible Mod и сега ще запробвам пак. Направо си личи. Да, брат през малко как буквално го бях убил. Между другото аз съм си изтеглил играта с мод меню. Ей, си изпуснах телефона. Ставям го тук. Аз пък мод менюто. Ей така. Да. И аз съм минавал тази игра май 2 пъти. И ще се опитам пак да я мина. Между другото, от време на време ще трябва да спирам клипа на пауза, защото мога да снимам максимум 15 минути. Съжалявам хора, ама мога 15 минути да снимам. Между другото, тази е платената. Това е платената версия на играта. Само че съм се изтеглил безплатно. От едно приложение Happy Mod и то се тегли от Google и да, даже го изтегли с мод. Сега ще спра малко на пауза. Вече ми се бъгна. Вижте го на колко живот е. Буквално той на мен не ми е набил нищо. И готов си печага. И хора, между другото, пишете, като кача видеото, пишете в коментарите дали искате да продължа да качам за Shadow Fight 2. Ей! Буквално го убих с един удар. С един удар, наистина. И ето това вижте колко е това. 24. Сега кое да играя? Хайде. Вага, как го шибнах. И да. Его е този печага, с който ще се бия. Види. Не заснема това. Готово. Лесна победа. Сега. Остават още 1-2 рунда. Да вие ще стана 22 левел. Между другото, леко ми се е пекнал екрана, ама това не ми пречи абсолютно никак. Хора, между другото съм от нов телефон. Да, сме го купили преди към 3 месеца.
към двата месеца и между другото е много добър. По-бърз е и всеки това е и значи този телефон е много добър. Първо се зарежда бавно му, скърта батерията, бърз е, много мегабайти да. Добре. Ну, как это бабушка. Аз по принцип играя само с все това оръжие. На първия въздух играта, защото то за мен е най-силно и съм убих титана с него двата пъти. Да скупя ли е тази каса? Това ги ще се взема. Ножове. Але колко бързо го напреднах. Човек се да спра телевизора, че нали, няма да се чувам хубаво, както е играта. В смисъл играта на този приложение не се чува добре. Право, знаете ли какво? Е така. И... Не! О, Мими! Между другото, котката ми в момента е така називана до мен и изпътна. Ето слезе. Ушела Insane Mode, а не на Impossible. KO. И то много силен. Иначе той се е взел супичката и е получил витамин С. И хора с 30 000 зора успях да го убия. И 5000 ти добре ли? Мале имам 20 милиона монети, 20 милиона диаманта. Мале. Хора, сега ще се бия с Лилия Начкова. И убих я за 3 секунди. Минус 1. Хора, пак ми се бъгна играта по същия начин. Миналия път ми се бъгна играта така. Вижте как розово има. Откъде излезе това? Ей! €20,000. И хора, бъгна ми се играта. Ето. 1 секстилион евро. Грешка. Тази версия на играта е пацулева. Хора, аз ще излизам от играта, че ми се бъгна. Бъгна ми играта. И още ли записвам? Да, още записвам, защото не видях тук приложението. Излязох ли, да. И хора, това беше от мен. Чао!